добре сте ми дошли в поредното видео с мен. Извинявам се предварително, но съм леко болна. Преди 2 дни ми беше много зле. Дори до по-рано днес ми беше малко зле. В момента гласът ми е супер дрезгав и имам жестока хрема. Извинявам се, но няма как, трябва да заснимам това видео, тъй като нямам кога просто. Както вече сте видяли от темата на видеото, ще бъде посветено на моята приятелка Деси, която има рожден ден утре. Реших да я поканя в къщи. По принцип имаме и друга идея, която ще видите, но тъй като съм ми накупила доста неща и с приятеля ми решихме да я поканим на вечеря. Утре на самия ти рожден ден и за тази цел трябва днес да подготвя подаръците, защото утре, когато се прибера от работа, трябва само да направя вечерята. Като преди малко ми хрумна и друга идея. Виждала съм в Инстаграм и в ТикТок доста такива видеа, които момичета приготвят вечери и си правят сами менюто, като така слагат менюто на масата и един вид, нали, когато седнеш, какво ще има за вечеря. Обмислям това да го направя. Надявам се да се получи. Но това ще е вече чак утре. Сега ще ви покажа първо какво съм взела. Ние с нея винаги си подаряваме така много неща и колкото и неща да вземам, все са малко. На мен ми се струват малко. Ето сега в момента като гледам, ми се струват много малко нещата. Мислех, че съм взела много повече неща. Сега някой, нали, тук може да каже, това са много неща. Друг може да каже, не са много, нали, много относително, но тя го заслужава. Тя е една от най-добрите ми приятелки. От, не знам, 10 години, ако не и повече, може би са станали откакто сме приятелки. И тя заслужава много повече дори от това. Да започваме. Така, започвам с първото нещо, което е. Това е една чанта, която тя има черна, дори аз имам абсолютно същата черна, извинявам се, но такъв цвят няма. Тази чанта, тя много я харесва, защото е супер удобна. Аз също много харесвам точно тази чанта, защото наистина е много удобна. Нито е много голяма, нито е много малка, перфектна да побере всичко. Чантата е на Валентино розова. Сега аз не искам да я отварям, нали, нека тя да се отвори, но ето леко ще ви загатна. Така изглежда. Много е красива чантата и наистина е много удобна, като тя си има и дълги дръжки. Аз обичам да подарявам неща, които ще влязат в употреба и ще се ползват. Съответно подарявам и неща, които и на мен ми харесват и неща, които аз също бих си купила. Нали, не виждам смисъл да подаря нещо, което на мен не ми харесва. Какво остава да се хареса на човека? Аз мятам, че много добре я познавам нея, тъй като тя обича абсолютно същите неща, които и аз обичам. Така, към тази чанта съм добавила един аутфит, който силно се надявам да изстои добре и да се хареса. Аз съм сигурна, че ще изстои добре, но силно се надявам да съм улучила размерите. Поръчала съм и едно дънково такова розовеещо якенце, само секунда, което е така за по-късните вечери. То е оверсайз. Надявам се... Оле, май ще е голям. Ето така изглежда якенцето.
като наистина много се надявам да ни е много голямо. Тя по принцип е много дребничка. Ами, утре ще разберем. Съм го поръчала. Оф. Съм го поръчала. Защо съм го поръчала? Оф. Надявам се. По принцип той самото яки се носи оверсайз, но все пак. И към самото якенце реших да й поръчам една тениска, която тениска е XS размер и е много сладка, като тя може да си я навие самата тениска. Тя така обича да си ги носи. Ето, вижте розовка, тук има ягодки, но вижте гръбчето. Гръбчето просто е мега сладко. Да, това е аутфитът, който съм ми намислила. Така, преминавам сега към останалата част. Поръчала съм ми едни маратонки на марката Поло, като маратонките са много готини, леко розовеят и са така по-изчистени. Ето го модела. Тук може да го видите. По принцип гледах да бъде модел, който да си пасне с предният аутфит, който ви показах. Като съм ми поръчала и спортен комплект. Една долничка и една горничка. Като по принцип са малко по-зимни, но биха станали и не знам дали за сега биха станали, но пък просто много ми хареса самата материя. Много е мека и панталона е уникален. Тук си има емблемата на марката. И ето тук надолу са такива стеснени. Много е брутално направо. И аз искам. Страхотна материя е долничката. И реших да го направя комплект, като съм и взела блузка, отново на марката Поло, нали да си е комплект, розовка. Като погледнете, това е с размер. После кажете ми как се отговарят на размерите. Това е с размер. Е широка самата тениска, но пък е много хубава. Надявам се да й стои добре и да се хареса. Така, следващо нещо, което съм ми поръчала, тъй като тя обожава гримовете. И реших да й подаря един несесер, отново на Валентино. Много е красив. Защо не си... И аз искам такъв много красив несесер. Може дори да си, когато ходи някъде, да си слага вътре неща. И реших в този несесер да й сложа. Взела съм и ето това, което е Body Must с карамел и пистачо и ухаен. Не, в момента не ме запушен, не се не усещам, но мирише много яко. Реших да добавя и две маски, разбира се, за устни една и от тези на Миша, тази с нар. Това е на Катрис. Мисля, че беше палитра. Да, палитра за очи и лице. Много ми се стори готина. Има си огледалци, доколкото помня. И ето тук това много ми хареса. И цветовете бяха хубави.
Реших да й добавя едно розово кремче. И тук съм и взела 3 балсама за устни, тъй като тя червила много не ползва, но гланцове много използва. И реших да й взема ето този, защото ми се стори много сладък заради тази панделка тук. Този го взех отново заради самата пеперутка тук, стори ми се сладък. И това го взех, защото знам, че тя по принцип го иска на Ariel Beauty балсам с пептиди, мисля, че който беше. И реших да й взема. И това, което ви показах, обмислям да го сложа всичкото в несесера. Само се надявам това дали ще стане, но мисля, че да, ще стане. Today им реших да й добавя още няколко неща. Гледам, както виждате, да се стремя в розовата гама да бъда. Ето този душ гел. Много сладък ми се стори. Едно парфюмче, отново розово. Това буквално е парфюмът от моето детство. Жалко, че не мога да го усетя в момента, но със сигурност знам, че тя ще го използва, тъй като тя обожава сладкото и реших да я взема ето от тази смес за брауни, която може да се направи от дома. И нещо, което тя ми беше казала, че много иска да се купи и да го пробва. И аз помня винаги такива неща. И съм взела. Това са от тези бебешки снакове, които са под формата на сърчица с банани малинки. И вътре буквално са под формата на сърчица. Аз съм ги пробвала, леко киселеят. Не е определено моето нещо, но бих си го хапнала и реших да я взема едно пакетче да си пробвам. Друго, което съм ми поръчала от Shein, това ми се стори мега сладко и реших да я го взема. По принцип на снимката само видях надписа My Friends Forever, затова я го взех. Долу пише, когато, нали, въпреки да сме на далечно разстояние, дъра бъра сточа дъра. Ние не сме на далечно разстояние, но да. Взех го, защото ми се стори много сладко такова. Друго какво съм ми взела? Картичка. Happy birthday to my forever friend. Тук съм поръчала един голям балон, който ще видите утре. И нещо, което съм взела. Имам една идея, аз да й направя торта. Силно се надявам това да се осъществи и тази торта да се получи добре. Поръчала съм, защото самата идея, която имам, е много готина. Поръчала съм такава кутия, която, нали, знаете, когато вземате тортите от сладкарниците, как ви я поднасят. Само, че моята торта тук е прозрачно и ще се вижда отгоре, защото аз искам, въпреки че мислех, че този стикер ще е по-голям, но искам да лепна ето този стикер. Това е тя, направила съм я с Photoshop и пишех и тук горе Happy Birthday и долу Love You. Но стикера дойде много малък, но въпреки това ще го лепна отгоре. Поръчала съм и за отдолу специално ето такова, на което ще сложа тортата. Поръчала съм дори такава отливка Happy Birthday. Дали ще го използвам, не знам. Тук съм поръчала такива специални за торта. Най-различни. И това е от тези, които... То дори не знам това как се казва, между другото. Както ви го обясня. Тортата ще ми е кръгла и това ще го увия около самата торта. Да не мърда или как се води, не знам. Някой, ако знае как се казва, да напише. Аз не знам. И гледах една рецепта
За да ми стегне тортата, трябва от тази вечер да я направя, като аз и друг път съм правила торта, тя става много бързо, между другото. Но за да стегне, ще я направя от днес, за да стегне до утре вечер. Така, това са моите подаръци. Надявам се да я харесат. Също така и имаме кутия, в която ще опаковам с целофан всичко. Напоследък много ми харесва така всичко да го опаковам с целофан, стои много красиво и смятам това да го направя. Показвам ви как съм опаковала подаръците в ето такъв кашон. Реших тук да сложа спортният комплект. Най-отдолу са маратонките, това е картичката и тук са нещата за хапване. В вторият кашон съм сложила чантата, несесера, като в несесера съм сложила и грим продуктите. Якенцето с тениската и тук са боди лосиона, обърках се, душгела, парфюмчето и двете маски. Смятам, че се получи много сладко. И да поръчам ето този балон от Shein. Изглеждаше ми много готин. Той е на 2 части. Сложа го по този начин. Казах ви, че обмислям да направя меню с вечеря. Получи се уникално сладко. Погледнете само. Като ето я гръцката салата. Това е предястието. Направо съм капнала. Значи, включи ли ме микрофона? Да. След като приключих с занималнята, Калян беше на фризьор от 5 часа. Съответно, сега лятните занималния, когато работим, всеки ден чистим по-основно, защото има повече деца и от 5 часа беше на фризьора, съответно аз чистих до 6 без 20, прибрах се, тръгнах да размразявам месо, защото ние нямаме микровълнова и съвсем изключих. Реших да правя тази вечеря, която вие видяхте. Добре, че Калян се прибра и ми помогна. Въпреки, че пак близо за час и нещо успях, но въпреки това беше супер изморително. Буквално тя в момента чука на вратата, малко се бавя, за да ви кажа, но да. Много се изморих, надявам се всичко да върви по план и да й хареса. Здравейте! Малък апдейт
по случай рожденият ден на Дейси. Вчера тя реши да ни събере и да излезем да вечеряме заедно. Извинявам се за гласа, но съм една седмица болна. И да, хапнахме с момичетата, изкарахме се чудесно. И днес е събота. Решили сме с Алито да й организираме изненада пикник. Надявам се да се получи така, както го умуваме. Аз сега отивам да взема торта. Поръчали сме и балони с хели, които след малко ще взема. И така, гледайте. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Да. Кога аз Чакай. Чакай. Само да не се запалиш косата. А той дошъл. Ето стана. A few moments later. Втори път. И аз викам, нещо се удари.